Здравейте! Вие гледате Светът на здравето и тази неделя предаването ни е малко по-различно. Посветено е на нещата от живота и на героят и мечтателят, който живее в сърцето на всеки един от вас. Здравейте, доктор Щонова! Имам си ко-водещ днес, автор така ли? И водещ е във вашето предаване. Тук правилата са малко по-различни. Кой диктува правилата? Аз. А защо? За да ви науча на малко танцови стъпки. А не трябва ли взаимност? Най-добрите медицински специалисти учат при най-добрите. Те ги следват и правят техните стъпки. Не пропускат нито една финна частица, която им е показана от обучението, за да могат да станат още по-велики дори от учителите си. Така че аз ви дадах най-сложното, за да може ви да станете по-добра от мен. Майстро, за мен е чест да бъда в обятията на професионалист като вас. Интересно нещо е живота. Как се завърта танци, медицина. Наско е танцор. Сега съдбата го срещна с доктор Неделя Щонова. Когато разбра, че му е отредено да бъде с доктор Неделя Щонова и тя, бъдейки доктор, има предаване, което е свързано с здравните теми, идеалният вариант, който и за двамата беше предопределен. Изкуство и наука отново да се слеят, срещнат и обобщят. Медицината присъства в моя живот още от ранно детство, защото като малък винаги съм бил привлечен от това или да гледам филми за спешна медицинска помощ, или да си игра с играчките по начин, в който аз съм в главна действаща роля. Дали ще съм хирург, дали ще бъда санитар. Защо? Харесваше ти близостта и играта със смъртта или ти обичаше да помагаш още от тогава? Обичам да помагам. И до ден днешен в ролята, в която се виждам, ако нямам работа, е да съм санитар. Защо? Защото за мен е много важно да помагаш на хората и то да им помагаш по специален начин. Да им помагаш и да ги докосваш чрез душата си. Това е едно от качествата, които обожавам в него, че непознатия няма да подмине, ще му подаде ръка и ще го съпроводи докъдето трябва, за да види усмивката. Така че в медицината него това го привлича, той не е случайно, затова се и насочи към медицинско издание, с което да помага на хората. Ти като генетик също имаш отношение към медицинската тема. Така е. Страст ли е? Също любов към генетиката. Съществува ли такова понятие? Може би да, защото това е едно знание, което в действителност те кара да откриеш изключително много неща в живота, защо се случват, как са предопределени. Помага ти дори да приемеш нещата, които ти се случват в живота. Защото ключа към щастието ти е това да приемаш и да благодариш. 2 думи и да споделиш. 3 думи, казвам. Приемай, споделяй и бъди благодарен. Ти всъщност щеше да откажеш участието в Dancing Stars. Ралинка, да? Спомням си една мисъл на Стив Джобс, който казваше: времето ви е ограничено. Не го губете да живеете чуж живот. Да, но ти каза не. Да, и плакахме заедно в гримьорната. Защото аз много се притеснявах от това какво ще кажат хората, какво ще каже обществото, нашата лоялна аудитория, какво ще каже академичния свят. Но после си казваш, ако аз толкова силно вярвам в мечтите си и съм убедена, че това, което правя, т.е. да вдъхновиш хората, да се грижат за себе си, да обичат себе си, да знаят, да вярват, че бъдещето трябва да се заслужи с труд, с посветеност, с фокус върху правилните неща, си казах, това е естествено продължение на моята мисия, на нещо, което правя 24 години и аз съм готова да си понеса кръста, да понеса критиките, коментарите, защото ако искаш да накараш хората да си построят кораб, просто опитай да ги влюбиш в морето. И когато ги влюбиш в морето, в океана, те сами ще си построят кораб. Съумееш ти това да ти е комплекса на твоя живот, ти нямаш граници, защото и да паднеш, приемаш, продължаваш, пак опитваш, постигаш, печелиш, споделяш. И накрая, каквото и да ти поднесе живота, трябва да си благодарен. Благодарен, че го живееш. Аз имах вътрешната потребност да се оттърся по някакъв начин от това понятие звезда, нали, с цялата условност. Няма звезди. И исках да бъда
позицията на първолак. Разбираш, исках да бъда там, в първи клас, на чина, да ме изпитват, да ми пишат оценки, да ми пишат двойки, да ми пишат частици. Исках да видя юначето в мен, героят в мен, докъде може да издържи се, да бъда в позицията на първолак. Разбираш, исках да бъда там, в първи клас, на чина, да ме изпитват, да ми пишат оценки, да ми пишат двойки, да ми пишат частици. Исках да видя юначето в мен, героят в мен, докъде може да издържи. Ние двамата его нямаме вече. 12-та седмица егото е на страна от нас. 12-та седмица е вярно, на 12-та. Защото ние създаваме изкуство, което няма нужда от его. Нали така? Да. 10 часа на ден тренировки и на фона на 8 години прекарани заедно неразделно 24 часа неразделни, 8 години, на 8-та това за нас беше голяма промяна. Прекарваме не повече от 2-3 часа дневно. Колко часа от ежедневието ти, Неделя, са обзети от идеята за Dancing Stars? Ради всичкото време на света, и денят, и нощта. Разбираш, аз усещам как лягам да спи и сънувам танци. Как се адаптира ти в тази ситуация? Когато сме взели решението за нещо такова и когато знаеш, че човек е щастлив, човека, който обичаш, прави това, което обича и го изпълва като личност, за мен това е любовта. Аз го подкрепих толкова безрезервно, толкова всеотдайно, че де-факто и до ден днешен не чувствам някаква тежест, а само емоция, вълнение и от любов от това, което се случва. Много мъдро е това, което казваш и показва действително доста силна емоционална зрялост. Знам много добре, чисто по-женски, че в един момент, когато имаш толкова много и деца, и ангажименти, и работа, в мига, в който ти потрябва твоя партньор, за да може заедно да минете през общата трудност в семейството, тогава наистина става трудно. Какво чувстваш ти тогава? Как преминаваш през тези моменти на изпитания? Случва се нещо, добре го каза. След като е отбито в характер, след като е решимо и преодолимо, няма нищо страшно. Просто справяме с ситуацията, разглеждаме като моментна такава и продължаваме напред. Ние сме едно цяло. Най-важното за мен е да усещам това, че сме едно цяло по принцип, а не в конкретния момент. Креми е много либерална. Направим впечатление, че всъщност тя е готова и приема това отсъствие на Наско някак войнишки с сила. Така ли е за майчиното сърце? Не точно. На мама и липсват разговорите по телефона. Как си, мамо? Добре ли си? Какво правиш? Моята майка е била неотлъчна до мен в всяка една моя радост, във всяка една моя болка. Разбира се, респективно и моето цяло семейство, за което съм и много благодарен, защото един човек се изгражда благодарение на средата, в която живее. Затова аз апелирам и семействата, които имат деца, да бъдат активна част от изграждането на собствените си деца. Тоест да не оставяме децата да стоят само на телефоните. Да, това е неизбежна част от нашето ежедневие, но когато ние сме активно до нашите деца, когато ние им показваме дори чрез една игра, че можем да бъдем близо до тях, няма по-хубаво от това. Времето тече много бързо, а ние трябва да сме до тях. Как приеха близките ти, хората, които те обичат за твоето отсъствие? Брат ми каза: сестра ми, за да участваш в този формат е необходимо смелост, лудост и кондиция. Ти други качества може и да нямаш, но тези трите със сигурност ги имаш, така че за мен е щастие всеки път да виждам как се раздаваш на сцената. Брат ми ме подкрепи, мъжът ми ме подкрепя, Лили ме подкрепя. Майка милата много се вълнува. Искам да ти се извиня за спартанския начин, по който си възпитавана. Аз се гръмнах буквално, като я чух. Най-малко очаквах това, но всъщност аз мога да й бъда само и единствено благодарна, защото няма как това да стане без дисциплина. Защото човек не е това, което прави днес, утре, веднъж или два пъти. Човек е това, което прави всеки ден.
Господи, ще ме побъркаш. Да отварям ли? Да. Аз съм щастлива, защото Лили присъства на няколко тренировки. И тя видя цялата трудност, видя болките, видя Наско колко е взискателен. И ако имало моменти, в които аз също, бидейки взискателен родител към нея, съм ми казвал, искам това да го направиш така, така и така. И тя ми е резистирала. Искам да благодаря и на Наско за невероятния урок, който преподаде и на Лили. Лили, ще го направя само заради тебе. Шупихме тавана! Лили един ден дойде при мен и ми каза: мамо, благодаря ти, че ме направи част от този процес. За мен Dancing Stars е един нагледен урок по трудолюбие и ти позволявам да изискваш от мен и да бъдеш взискателна и критична и да правиш с мен всичко това, което Атанас Месечков прави с тебе, защото може би това е пътят нещата да станат по красивия начин. Кои са моментите, в които изпитвахте страх, притеснение за Наско? Има едно изгаряне на 3 годинки и го поляха с ушав на Коледа. Мина през доста операции, пластични. След това имаше операция на тумор на хипофизата. Края на 2007 година се случи това да разбера, че имам доброкачествен аденом на хипофизата. Беше много голям, притиснал така съседни тъкани, които рискуваха дори зрението ми. Но белега от тази операция остана в мен, защото, разбира се, след това профилактиката ежегодно, за да няма рецидив, тя натоварва малко или много. Но това е един от всичките уроци. Какво си помисли тогава? Ти си бил в началото на живота, всичко е предстояло. И изведнъж толкова централен сблъсък с такава опасност, близо до смъртта. Първата ми мисъл беше защо на мен. Един такъв тежък момент може да те бутне много лесно. Просто волята на характера ни и борбата ни за продължаването на правилния ни път е най-важното нещо, което ние трябва да се стремим, да не губим също така мечтите си, да не губим целите си, пътя си. Човек трябва много добре да си изясни собственото отношение с болката. Болката е прием. Страх, притеснение за Наско. Има едно изгаряне на 3 годинки и го поляха с ушав на Коледа. Мина през доста операции, пластични. След това имаше операция на тумор на хипофизата. Края на 2007 година се случи това да разбера, че имам доброкачествен аденом на хипофизата. Беше много голям, притиснал така съседни тъкани, които рискуваха дори зрението ми. Но белега от тази операция остана в мен, защото, разбира се, след това профилактиката ежегодно, за да няма рецидив, тя натоварва малко или много. Но това е един от всичките уроци. Какво си помисли тогава? Ти си бил в началото на живота, всичко е предстояло. И изведнъж толкова централен сблъсък с такава опасност, близо до смъртта. Първата ми мисъл беше защо на мен. Един такъв тежък момент може да те бутне много лесно. Просто волята на характера ни и борбата ни за продължаването на правилния ни път е най-важното нещо, което ние трябва да се стремим, да не губим също така мечтите си, да не губим целите си, пътя си. Човек трябва много добре да си изясни собственото отношение с болката. Болката е приятел. Както Едисън казваше, животът какво е да вървиш от провал към провал без да губиш ентусиазъм. Пречките идват, за да измерят колко силно искаш нещо. И всяка трудност е шанс ти да предизвикаш себе си и да израснеш. Кои неща в живота си би прескочил по пътя? Нищо не бих прескочил по пътя си, защото всяко едно щастие, всяка една трудност, всяка една болка са ме направили човека, който съм сега.
Няма нужда да прескачаме. Трябва само да обработваме информацията по правилен начин. Ако обработим правилно и се замислим и даденото нещо ни направи по-силни, по-можещи и по-разбиращи, тогава знаеш защо ти се е случило даденото нещо. А кои бяха наистина най-трудните моменти в живота ти? Може би най-голямата ми болка е загубата на първото ми дете, което се случи в 4-тия месец, началото на 4-ти месец. Точно щяхме да разберем пола на детето. Вече си говорихме с жена ми за имена. Това е една тъга, която въпреки че сега имаме здрави деца, щастливи, усмихнати и сме много щастливи от този факт, тази болка стои вътре в теб. Защото е много силно. Но преминахте заедно с Креми през това? Нямахме избор. Преминахме заедно, нямахме избор. Доста страстна е вашата любов. Страстна е, да. Тя започва с едно танго, така че е нормално да е страстна. Виждах един женски идеал срещу мене в моите очи. И до ден днешен е така. Ужасно много я обичам. Дава ми всичко, което искам. Дава ми всичко, което имам нужда като мъж, като баща, като семейство. Страстта ли е това, което всъщност поддържа един брак? Ние и двамата се обичаме по начина, по който ние двамата разбираме любовта. Тук има нещо, което не може да бъде облечено в думи. Тръгваме ли да си обясняваме любовта с разсъдъка, любов няма. За мен това е изречението, което мога да обобщя. Кои са взривоопасните моменти при вас? Винаги са взривоопасни, ако има такива моменти, но много интересно, че ние дори в тази наша ярост се разбираме. В така степен познавам човека Наско, че за мен е ясно, че той винаги ще подходи с искреност, истинност. Не знам дали знаеш, Атанас... Значи безсмъртен. Точно така, значи безсмъртен. Да. Във връзка с това, аз минути преди първия лайф на Dancing Stars му написах нещо много от сърце, нещо непомислено, но нещо, което олицетворява всичко, което аз мисля за него и което ме кара да го обичам наистина безрезервно. Обич моя, малцина заслужават подобни думи. Малцина са от породата безсмъртни. Поглеждаш ги и знаеш, че животът следва тях, а не те него. Безстрашни и борбени като капитан крачаш през отломките на кораба. Безсмъртните са необхватни от тривиалните възприятия. Чувстваш необяснимо и всепоглъщащо възхищение, преклонение и любов, невъзможни да бъдат подбрани в някакви думи. Подобно на божествен танц, защото само боговете са безсмъртни. Обичам те. Когато ти вярваш и когато се трудиш и когато си готов да функционираш на 100%, въпреки болката, въпреки диагнозата, в този свят се случват толкова много демотивиращи неща. И е толкова важно психиката ти да държи. Може би това е основното, да си устойчив, да си психологически устойчив. А ти няма как да бъдеш устойчив, ако не си плакал, ако не си бил долу, ако не си страдал и просто разбираш, че красотата на живота е в преодоляването и красотата на живота е в това да обработваш разочарованията по красивия начин. Невероятна си и те поздравявам. Свален ти шапка, докторе. Усещам, че всичко, което правите, го правите със сърцето си. И това е най-важното. Защото техниката е добра, страхотна е. Много хора могат да имат техника, но малко хора танцуват със сърце и със страст. А това, че танцуваш със страст и сърце, означава, че първо можеш да постигнеш всичко, което искаш и можеш да разрешиш всички проблеми в живота си. Факт е, че можеш да направиш това, показва на мен и на публиката, че знаеш ли, няма значение откъде идваш, няма значение какво правиш, няма значение възрастта ти. Ако вложиш в нещо сърцето си, страстта си, ангажираността си, жертвоготовността си, както правиш ти, можеш да постигнеш всичко и да бъдеш абсолютно невероятен на сцената. На всеки лайв присъства на живо. Там има нещо, което наистина те кара да настръхваш и публиката го усеща. Защото танца, да не забравяме, е душа. Това усещам аз в тях. Глас Божи, глас народен. Това е. Каквото и както хората го усетят, това трябва да се случи. И ние всички положихме изключително много труд през всичките тези 4 месеца. И колкото повече напредваш,
лично аз толкова повече се смиряваш, защото осъзнаваш колко много върхове има за покоряване. Чувствам се прекрасно и красиво заради усилията, заради болките, заради трудностите. На мен ми харесва, когато ми е трудно, защото това ме смирява и ме кара да искам да вървя напред. Тази година се научих, че в този формат, дори когато се подадеш на емоциите, дори когато си избъркаш стъпките, няма по-хубаво от това. Ти си се задържал на дансинга, ти си останал в музика, ти си направил неща, които дори професионалните ми партньорки не са успяли да направят. Доктор Щонова ме научи на търпение, дори на човечност в дадени моменти. Все повече си мисля, че качеството на нашия живот зависи от фокусът на твоето внимание и колко е важно човек да не губи перспективата, дори тогава, когато нещата отидат по дяволите, или когато станат зле, или когато излезнат от контрол, и когато си в ниската позиция. Много е важно да не губиш перспективата, да вярваш в хоризонта на мечтите си и да знаеш, че наистина бъдещето принадлежи на онези, които имат смелостта да вярват в красотата на своите мечти и не само да вярват, но и да работят здраво за тях, защото в крайна сметка единственото нещо, което ние можем да контролираме е колко здраво работиш. Това е избор. Ние сме ежедневен продукт на всичките онези избори, които правим. Плакахме, страдахме. Бяхме на върха, бяхме и долу. И живяхме низ от емоции. Ти какво научи от това предаване? Научих, че тъгата дава дълбочина, защото ние тъгувахме. И научих, че щастието дава криле. И научих, че тези и двата полюса са необходими, за да може всеки да направи своята лична революция, за да може да твори. Научих, че творчеството е за смелите. И го прави, за да докоснеш сърцата на хората, за да могат хората да усетят силата в себе си. Защото силата е в нас. И тя винаги е била в нас. Но понякога ние забравяме. И аз искам да ти благодаря. Без да плачем. Искам да ти благодаря за това, че повярва в мен, че извади от мен неща, които никога не съм предполагала, че са там, заради безумно красивия начин, по който ти и аз извървяхме този тесен, сложен, труден и много красив път. Доктор Щонова, Благодаря. аз вярвам, че ние сме събудили във вас поне един герой или поне малка частица от героя, за да продължите напред, така както ние извървяхме този труден път. Хора, животът е много красив и в нас има сила много по-голяма, отколкото ние предполагаме, но толкова е важно да се подкрепяме и да си даваме точно тази вяра. Защото вярата е по-силна от логиката, от фактите, от съдбата. Живейте с вдъхновение и се дръжте за мечтите.